Чухме сутринта министър Радев да казва, че по време на председателския съвет ние сме се съгласили и сме постигнали пълно единодушие да продължат мерките по отношение на кризата с заболяването. Това не е вярно. За да ви го докажем, че не е вярно, днес току-що поисках писмено стенограмите от двата председателски съвета при председателя на парламента и ако ми ги дадат, което би трябвало да стане, ще ви ги предоставя, за да видите кой каква позиция е взел, кой какво е искал. Не ме чувате ли? Така, надявам се това да стане още в днешния ден, за да се знае коя политическа сила, какви въпроси е поставила и какви решения са взети накрая. Сега по другите въпроси. Чак сега започнаха да се изпълняват мерките, за които ние настоявахме, включително и на тези председателски съвети. Първо, чак сега започнаха дезинфекция на районите и на земеделските стопанства. До вчера, онзи ден, нямаше никаква дезинфекция. Влизаше се, излизаше се спокойно, животните се загробваха без да се обработват с необходимите препарати. Второ, чак сега започнаха да изолират районите. До онзи ден там беше отворено навсякъде, всеки се движеше на където иска. Това е втората им грешка, започнаха сега да я поправят, след като обърнахме внимание. Трето, поставихме условия да не влизат на сила при хората в домовете им, а да им предоставят протокол за иззет материал, протокол от пробите и за резултатите. До сега такова нещо нямаше. На никой от стопаните не беше предоставен документ, черно на бяло, че от неговото стадо е взета пробата и неговото стадо е дало положителни резултати. Надяваме се сега да започнат да го правят. Следващото. Да не крият информация, предварително да уведомяват хората, защото липсата на информация доведе до тази истерия в цялата страна. За съжаление, не справят същата грешка. И това ще е отново проблем в страната. И няма да им е виновна без. Чуйте какво се случва. Днес министър обявява рано сутринта от телевизията, че в Болярово има огнище. Кмета на Болярово не знае нищо. Чул го от телевизията. Хората в Болярово изпадат в паника, защото са го чули от телевизора. Така не се прави. Това е фатална грешка. Една от фаталните, която доведе до тази истерия в цялата страна. Първо се информират на място, прави се щаб, уведомяват се хората, дадат им се документи и тогава излизаш по телевизията да говориш, че тук или там има открито, заграждаш района, слагаш го под карантина и така нататък. Днес допуснаха поредната грешка. Следващото е за компенсации. Наистина тези компенсации не могат да възстановят реалните щети. Не само за животното, но за загубите, изпуснатите ползи от мляко, месо и така нататък. Тук ще чуете и от стенограмата, ако ми я дадат, че ние сме поставили питания, въпроси, предложения, как можем да помогнем на хората да им се увеличат компенсациите. Последното, което вероятно ще ме питат. Имаме ли съмнения за чумата? И да сме нямали, от днес вече започваме да се съмняваме. Как може вчера да се реши след протеста и земеделските стопани са съгласни и правителството е съгласно? Продължават се мерките, защото има чума и е страшно, ще се зарази цялата страна. Днес правителството спира това решение. На какво са? Нали вчера решиха да продължат? Заради вашето участие в протеста. Политическа подкрепа искат отредват в парламента. Вчера не са ни искали политическа подкрепа на протеста. Влязоха за земеделците и се разбраха. Това са двете спорещи страни. Така, чуйте сега. Вчера се съгласиха, че трябва да се продължат мерки. Днес ги отлагат. Но не защото БСП им пречи или така. Защото днес там няма никой от нас. Както виждате, ние сме тук. Никой не им пречи днес. Защо ги спират? Защото чакат да дойдат резултатите от някаква проба. И какво е това? Само че твърдението. Къде бяха тия проби до сега? И господин Божанов е различно казва, че спират евтаназията по политически причини, защото не са срещнали подкрепа. Това ги питайте тях. Утре ще дойдат в парламента, за да търсят тази именно ваша политическа подкрепа и да ви убедят. Да, ще ви дам това. На вас думите. Подкрепите ли? Така, последното, което беше проблем до сега и е важно.
близо един месец, въпреки исканията, въпреки настояванията ни, включително на председателски съвет, никой не показа протоколи от изследвания. Едва вчера ги качиха официално. Защо е това? Това е причината за тази ситуация. Никой не ти дава информация, никой не ти дава... Тогава никога не сме твърдели, че няма чума. Искахме доказателства, че е чума. И те ги показаха едва вчера. Ги публикуваха. Защо един месец ги няма? И ако ги имат тези доказателства, защо не спират и чакат някакви проби? Нали ги имат доказателства? Политическа подкрепа да продължат. Ма много зависи как... Те виждате, че си сменят мнението през час. Откъде да знаем утре какво ще измислят? Нека да ги слушаме и ще ви кажа. Търси ли политически дивиденти от чумата? Намеква и господин Радев, че ако епидемията се разпространи, вие ще носите отговорност. Вие готови ли сте да носите тази? И търсите ли политически дивиденти от ситуацията? Ако искат да отхвърлят отговорността от себе си за този хаос, за липса на всякаква организация, за абсолютно дезорганизирани действия и да я прехвърлят на някой друг, това няма да стане. Нашата отговорност е, първо, както и до сега сме ви казвали, да се изолира района, да се дадат доказателства на хората, които едва вчера публикуваха и днес сами си ги опровергават, като казват, чакаме проби. Да предприемат всички мерки за дезинфекция, защото до сега нямаше такива. Ето това ще е причината, ако се разрасте. А не нашата позиция. Госпожо Минова, след като няма... Да изолират района, защото до сега не беше изолиран. Това ще е причина за разпространяване, а не нашата позиция. Госпожо Минова, след като... Собствените им действия са причина да се стигне до тук. Разбира се. Измиха си ръцете с заместник министър и ниски нива дирекции. Това тук трябва да бъде политическа отговорност. Тя не е само техническа. На тези, които са предприели тези действия, дезорганизирано и неподготвени. Това е политическа отговорност. Може ли да кажете, след като няма... След като нямаше, след като казвате, че е нямало дезинфекция, какво правихте вие там? Не е ли опасно това? Еляна Йотова да разкажете там. Сигурно е трябвало да ме спрат на входа и да не ме пуснат. По същия начин е сигурно е трябвало да спрат на входа още 250 души, които бяха там да протестират и да не ги пуснат. Защо мен ме питате? Защо не питате министъра на вътрешните работи? Защо допуснахте външни хора да влизат вътре? Защо полицията не ги спря тези 250 българи, които дойдоха от цялата страна? Мене ли ме питате? Не е ли опасно това и какъв пример дават, госпожо Минова? Ние не управляваме страната. Питайте тези, които управляват, защо я докараха до тук. Колегите искат да... Как точно им пречим? Дори и вашата се презент Еляна Йотова, ви разкажете. Питам те как точно им пречим. И каза, че трябва професионалисти да бъдат там. Как точно пречим? Как точно пречим на властите да информират хората? Как точно пречим на властите да им връчат протоколи какво са направили? Как точно пречим на властите да дезинфекцират района? Какво спрели сме там и ние им даваме да пръскат район. Моля ви, колеги. Интересно за нас и Радев и Дружанов ще са тук. Ако приемем, че има наистина... Не, не, ако приемем, не. Докато не видим утре какво ще представят, никакви ангажименти не поемам. Защото едно говориха на председателски съвет, друго направиха след това. Едно се разбраха вчера с земеделските производители, друго правят днес. Спират всичко, за да чакат проби. И понеже те не знаят какво правят, спират, защото няма ли политическа подкрепа. Госпожо Нинова, Томаби... Колко неща направиха в държавата без политическа подкрепа? Вчера дадоха летището на концесия без политическа подкрепа. Дигнаха акциза на цигарите без политическа подкрепа. Направиха акциз на бирата без политическа подкрепа. Да не казвам колко далавери направиха без политическа подкрепа. Сега се сетили, че ние сме им виновни, защото не им даваме политическа подкрепа. Чакайте малко, колеги искат да кажат нещо важно. Тома Биков твърди, че има два центъра, които клатят властта, госпожо Минова. Питайте го кои са. Позитано 20, Цветан Василев казва той. Светла Бачварова иска да ви каже нещо. Съвсем професионално. Аз от първия ден на този проблем, който възникна в Странджа, задавам въпроса, кой ще отговори откъде дойде заразата. Защото това е трето много сериозно заболяване в този район. Ако не се установи откъде идва заразата, какъв е щама, абсолютно всички болести могат да бъдат наистина превнесени в Странджа, което е наистина много опасно. Отговор на този въпрос няма. Еврокомисара, който беше по здравеопазване, каза, че от заразени животни как е дошло в България?
Не приемате ли твърдението, че от Турция е пренесена зараза? От Турция има зараза, има вакцинация, въпреки това има животни, които съответно са умрели, въпреки вакцината, но все пак има различни щамове. И трябва да се определи според изследванията и според това, кой как си върши работа, особено гранична полиция, как това животно заразеното е пристигнало в България и успяло по този начин да бъде разпространена заразата не само в Ямбулска област и общините, но и в Бургас. А възможно ли е да разнесат мигранти, за които се твърди, че са били първо в турска ферма и след това в българска ферма, там от Бългодев? Специалистите, експертите, ветеринарните лекари казват, че това може да бъде само от заразено животно или може да бъде с вода, с фураж, въобще хората малко трудно могат да бъдат преносители на такава зараза. Може да бъде и ваксина, защото ваксините също имат антитела. Без този отговор на този въпрос, уверявам ви, че този район е застрашен от каквито и да проблеми и за в бъдеще. А това е третата сериозно заболяване в района, което съответно създава проблеми на всички. Най-вече тия хора, които живеят там. На мен това ми е изключително важен въпрос. Не знам дали вие го разбирате, но ние без този въпрос не можем да мръднем напред. Значи не говорим за БСП. Компонегата е показателна. Председателски съвет. От мнозинството убедиха, че всички животни били унищожавани след представяне на протокол. А вие твърдите, че не са показвали на хората. Кой лъжи, къде са, къде това разминаване? Надявам се, като видите стенограмата, да си отговорите на тези въпроси. Вие също видяхте и вчера на протеста, и на место, всички вие бяхте медиите, че хората ви казват, никой не ни дава никакъв документ. Няма нужда аз да ви го казвам. До един казват. Влизат, избиват без документ, че това са нашите животни, че пробата е положителна. Но видяхте го с очите си на място. Какво повече от това? Госпожо Нинова, не отговорите на въпроса за Тома Биков и двата центъра, които ходят на Аскъл. Питайте си го Тома Биков. Глупостите му не мога да коментирам всеки ден на Тома Биков.